Здравейте, светли момичета и момчета! Лято е, горещо е. Може би се забавлявате много, може би пък работите много, може би леко мързелувате. Всеки вярвам, че прави онова, което най-много желае. Минавам тихичко и лекичко, без да нарушавам спокойствието ви, да напомня за един интересен период, който предстои. На 19 е пълнолунието в Водолей. Интересно време. Така, доста горещо е и там горе, на небето. Енергиите да са бурни. В общи линии всичко ври и кипи. От една страна промените са така бързи, но от другата страна са доста непредсказуеми. Спомняте си, бяхме говорили, че един период след 20 нататъка до поне 24 ще е доста така, да го нарека почти коварен, но може би това беше силна дума. Въпреки всичко, искам да ви дам няколко параметра на периода. Виждате на екрана си един уникален розов кварц. Това ще е камъчето, което ще ни даде онази гъвкавост, онази сила, която ще ни е нужна да минем през този период внимателно и да можем да вземем най-доброто от него и в никакъв случай да не допуснем така разрушителните сили, които работят в момента, да ни повлияят. Знаете, че за това сме заедно. Знаете, че нашата сила е именно в това да виждаме, да знаем какви са периодите, какво в тях ще бъде така като основен лайтмотив, да знаеме, да сме подготвени и да можем да си вземем най-доброто. Като цяло знаете, че в природата, когато има буря, обикновено така тя изглежда страшна, на моменти е дори свирепа и когато се озърнем след нея, можем да видим в природата счупени клони, обролени листа, така доста неща запокитани в различни посоки. Такъв е и периода в момента. Доста неща ще бъдат запокидани в различни посоки. Доста връзки ще бъдат прекършени. В личните отношения доста перушина може да хвърчи. Но като цяло пък знаете, че след бурята утрото е най-свежо, въздуха е най-чист и всъщност природата се обновява и се преражда. Така ще бъде и в нас. На всички етапи в отношенията ни може да има така малко по-остри моменти. В партньорските дни отношения, служебните, може да се наложи бързичко да се разделиме с някой, който не е на мястото си. Не се плашете от това, там където е слабо, връзката там се чупи, там се къса. И когато така във времето сме имали възможност да правим тези промени, а не сме ги направили, дали било то от страх, дали било то от така желание да поизчакаме, пък може би белким нещата да се променят. Сега вече времето идва много сериозно да ни покаже и да ни даде ясно да видим, да провидим и да разберем, че е дошло време за така приключване на старите модели, на неработещите отношения. Когато говорим пък за личните ни отношения, съвсем в най-тесния ни кръг, там също е възможно да има малко харимър. Мисля, че това никого не би го очудило. Много е важно обаче. Ето тук, за това специално ви така показвам, подавам розовия кварц. Когато дойде момент на, да речем, разногласия, да изчакате. Ето тук е момента да се изчака. Изчакайте, приемете ситуацията, приемете гледната точка на другия. Приемането, знаете, това не е, че сме съгласни. Това не е, че сме се помирили. Това значи, че в момента даваме право на другата страна да се изкаже без ние емоционално да взимаме някаква посока. Много е важно в тези тук почти 10 дни, малко преди това пълнолуние и малко след него, да сме по-предпазливи, по-обрани.
Не казвам да преглъщаме тежки неща. Не, въобще изобщо знаете, че не вървя в тази посока. Но да дадем шанс на нещата през точката на приемане, през нулевата точка. Значи това винаги казвам, че е нулевата точка. Т.е. без да даваме различни емоции или оценки на нещата, да ги огледаме, да ги преосмислим, да ги прекараме през сърцето си онзи уникален център в нашата природа, за да видим всъщност всичките гледни точки и да преценим нашата реакция, нашето поведение, да си вземем нашите решения. Така че, моля, имайте предвид, бъдете обрани, бъдете гъвкави. Този момент изисква изключителна гъвкавост, тъй като енергиите са доста, както обичам да казвам, тъпи и упорити в момента, така доста стационарни, много наострени и всъщност на повечето хора ще им се стори, че не могат да помръднат от мястото си, буквално, че са притиснати. Въобще не е така. И пак казвам, затова ползвайте си розовия кварц, носете го със себе си, спете с него, ако ви се така, това ви се стори по-лекичко и така, усетите, че това ви помага. Той ще запази гъвкавостта. Какво значи да сме гъвкави? Това не значи да се изплъзваме от някаква ситуация. Ако трябваше да се изплъзнем, разбира се. Но това значи гъвкавостта е възможността да погледнем нещата от доста различни гледни точки, от доста различни ъгли. И тогава вече, когато сме добре информирани, ще вземем и правилно решение. Така че най-важното за този период е, моля ви, бъдете изключително коректни към себе си, бъдете гъвкави, бъдете обрани. Не реагирайте изключително емоционално на така, особено на негативните неща. Разбира се, че ако има нещо хубаво в живота ни е повод да се зарадваме, ама разбира се, че ще се радваме и то много, много шумно, много прекрасно. Но за останалите неща бъдете внимателни. Винаги оглеждайте нещата. Просто ще има много резки обрати, ще ни се налага много бързо да се преформатираме, така че имайте го предвид. Вярвам, че всички тук сме малко или много понаучили доста уроци и това време за нас няма да е толкова шокиращо и няма да усетим толкова остро енергията, но все пак, ако изникне нещо в дневна база, имайте го предвид и лекичко, съвсем елегантно приемайте ситуациите и взимайте най-добрите решения за текущия момент. В дългосрочен план, когато реагираме адекватно, тези решения ще бъдат адекватни и в дългосрочен план, не само както в момента казвам, че ще бъдат адекватни за текущата ситуация. Така че имате подготовката, имате знанието. Да напомня, между 21 и 24 внимавайте с харченето на средства. Чисто енергийно този период е свързан с едни доста далечни периоди напред и поведението ни към нашите материални блага в този период ще даде голямо ехо за напред. Знаете, винаги казвам и пак ще напомня какво са паричките. Паричките са енергия. С тях си купуваме други богини. Те също са преформатирана енергия. А какво е енергията? Това е част от нашето време. Тоест, ако не уважаваме времето си, няма да уважаваме средствата си. Ако не уважаваме средствата си, така доста често ще правим неразумни покупки и харчове. И в крайна сметка, какво казваме на Вселената, да се върнем на изначалното ни учение, че всъщност ние сме едни доста неуважителни хора към това, което имаме, прахосваме го и какво ще получим от среща? Ще получим липса. Така че, моля, бъдете внимателни и бъдете предпазливи. Не казвам да не си обслужвате необходимостите, но с едно на ум и без излишно изхвърляне. Също така в този период наистина ще са изострени отношенията. Съветвам и моля, просто имайте го предвид. И когато го знаете това нещо и видите, че някой малко по-остро реагира, било то да речем на пътното платно, в офиса ни, в дома ни, да знаете, че това не е защото човека толкова държи да бъде рязък, а просто енергията изключително провокира. И когато
Доста хора, знаете, не са запознати с това, което ние с вас учим и работим всеки ден. Те не дават значение на външното влияние. Те просто стават такива, каквито им диктуват енергиите и неосъзнато са подвластни на тези към момента доста бодливи нещица. Така че, когато пък знаете, че това е така, ще имате преднина и ще ги приемете нещата. Просто ще знаете, че периода е такъв. Също в това време е хубаво, ако има нещо, което е свързано с отминали дела, които лекичко са поизоставени в работен план, в личен план, свързани с семейството доста често, може би ще се появят такива неща. Вижте да вземете мерки, ако не можете да ги приключите в този период, то поне да вземете мерки и да започнете така процедурата по приключване. Не оставайте много отворени, така, несвършени неща, ако изисква, нали, да речем, това е верига от действие и изчаквате някой друг. Да, тук ще изчакате, но говоря за неща, които сме поизоставили, просто защото е така лекичко ни е помързяло. Сега е момента да ги поприключим или, както казах, да започнем поне приключването, тъй като от септември доста ще се забързат нещата и ако към момента имаме пооплетени неща, от септември ще ни е много трудно да ги държиме така в ред и баланс и да не ги дооплетем съвсем. Просто ще се изисква от нас през така следващите няколко месеца да сме адекватни, доста добре да реагираме. Много ще е натоварено, така че сега, когато все пак доста от хората са в заслужена почивка, е чудесно да поотупате някои забутани нещица по ъглите и да ги поприключите. Това е в случай, че имат такива и имате пък и възможност да ги приключите. Ако не, пак казвам, поне една крачка към това, те да под една или друга форма да се поприключат. Друго важно е така до края на месеца имайте по-мъничко време за себе си, буквално няколко минутки и в това време а, слушвайте се в потребностите си. Дали са малки, дали са големи, дали просто ни се пие вода, дали искаме 2 минути да помълчим, дали е тази книга, която от 3 месеца лези на нощното ни скафче. Просто сега е момента да прочетем няколко странички. Дайте си онова, от което имате потребност. Не го загърбвайте. Отново тук е свързано с следващите периоди, в които ще бъде много важно да знаем да отстояваме границите си и да си даваме макар и няколко минутки, но лично за нас. Това ще бъде доста важно, така че ако можете, въпреки че в момента е време за приключване на стари нещица, същевременно обаче това е време, в което е хубаво да се научим да чуваме себе си и лека по лека да си, така мъничко по мъничко да се учим да си обръщаме внимание, когато наистина имаме тази потребност. Това не значи да загърбим всички около нас, това не значи да се хвърлим, нали, в егоистично мълчание, отсъствие от така, общите ни дела с хората около нас. Това значи няколко минутки. Няколко минутки. Така с времето ще се научим да имаме и малко време за себе си. Така че, нали знаете къде е, какво пише на нашето семейство време за теб. И вярвам, че всеки ще намери своето време за себе си. Няколко минутки, в които да се чуе. Наистина това е изключително важно. Вярвам междувременно, че вече отдавна телевизията е изключена, особено на каналите новини и всякакви сирджийски предавания. Така че оттам също вярвам, че ще сте освободили временце. И в този период към септември доста ще се ожесточи информационното бомбардиране с доста негативни и доста неприятни новини. Обстановката ще се понажижи още малко. Запазете спокойствие, това е временна ситуация и знаете, ако фокусът ни не е там, това не е в нашата реалност. Така че дръжте реалността си в високи вибрации, дръжте себе си в светлина и вярвам, че през този период ще преминете доста елегантно и с позитиви.
Така че от мен е това. Пожелавам ви много хубаво лято, много хубаво време с близките си, много хубаво време с самите вас и ще се чуем скоро и много скоро ще имате новите дати за нашите беседи през септември. От мене целувки и прегръдки и още веднъж чудесно, прекрасно и вълшебно лято. До скоро!